Здравейте, уважаеми зрители на моят канал! Той не е само мой, той е и ваш, защото аз няма сигурност, а огробищата. А вече имаме гардероб, врати на гардероба. Няма да видите она кочина там, кърпи насекъде, дрехи насекъде. Най-накрая си прибрахме нещата. И те така, те. А щом каналът е и ваш, трябва да го подкрепяте с коментари и лайкове. Днеска сме на кариерата. Чай да видим, защо влезнах в фифата, само ми каже. Тоя канал остава и след мене. То си е така, бе, хора, бе. Аз ако умра, тези клипове остават за вас. А мене ме нема. Аз няма да взимам нищо от тех. Няма да взимам гледания, няма да имам... Мой да имам нови абонати, ама не мога да ги ползвам. Значи тези клипове са ваши. Живота е кръговрат. Нищо не е на никой. И жената не е ваша, днеска е ваша, утре не се знае. И децата днеска са ваши, утре ги нема. Бегат на некъде, ходят си напред-назад. Това е положението. Нищо няма наш. Имаме матч. Матчовете с националния отбор да ги играем ли? Ма те са много интересни. Как да не ги играем? България и Исландия. Аз съм по лявото крило, разбира се. То националния прави по-хуби матчове от ЦСКА 5000 пъти, така че ще си ги играем. Аз трябва да си чуя химна на България. Задължително. Между другото имам уникална фанелка на Христо Пичков. Не е в мене. Днеска си я купих. 8 номер. Страхотна е фанелката. От 94-та година. Взеха ми 100 лева за нея. Он я вика, че е оригинална. Па дано да е оригинална. Не знам. Може и да е, може и да не. Но пък е на Христо Пичков. И нашивките си и така качествени. Така че аз се гордея с нея. България и Исландия. Това ще бъде. Terrific, a crackling atmosphere. The match, I think, will be quite a spectacle. This place, simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here. Хайде, момчета! Ей, тоя коментатора не спре да говори. Хуй думи каза, ама не спира да говори по време на химна. Стоянов, Недялков, Терзиев, Гамаков, Костов, Миленов, Георги Костадинов, Генчев, Попов, Младенов и на полявото крило Владислав Методиев. Подай ми я. Удар на Владислав Методиев, застрашителен в третата минута на срещата. Удар от малък къгъл, трябваше тук да подавам. Владислав Методиев е абсолютен егоист. И ходи като батко се едно е в дискотеката. Абе, тук трябваше да подаваш, бе, момчето ми. Какъв е този удар? Ходи като че ли е тръгнал от миньор Перник. Ама то си е така. Владислав Методиев си е перничанин. Тръгнал от миньор Перник. Така че нормално да ходи така. Човек, кое е битка. Атака на Исландия, опасност! Владислав Стоянов реагира. Страхотна намеса на нашия вратар. Много качествена беше тя. Този корнер изгледаше застрашително, но сега контрата за нашия отбор е още по-опасна. Много си я поведох. Аз съм виновен, добре, признавам си. Сега ако ни вкарат... Но няма, няма, защото аз я отнемам, братле. Ей, не можах да отнемам. Леле, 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 какво се случва пред нашата врата заради мен? Забавна ли ви е тази кариера, приятели? Ако ви е забавна, не забравяйте, че трябва да се абонирате, трябва да коментирате, трябва да ударите камбанката и да го харесате това видео, защото е много важно. Знам, че е нахално да ви го казвам. 1-0 обаче за Исландия, но е важно, защото така помагате на мен и на канала да се развиваме. А Сигурсон ни вкара гол, за съжаление. Удар! 2-0! 2-0 за Исландия! 300 минута на срещата. Какво правят нашите футболисти, не мога да разбера. Моите съотборници, след като играха страхотен матч с Еквадор, победихме ги с 3-1. Сега малката държава, островна държава, Исландия, ни води с 2-0.
Но с такива пасове, как да стане? Как да стане, драги зрители, след като нашият отбор постоянно центрира високи топки, а никой не ги сваля успешно? Владислав Методиев вече е много-много изморен, фанатика, както му викат. А вие покажете дали гледате тази кариера, след като коментирате, приятели, нещо, коментирайте нещо, каквото и да е, много е важно, наистина. Тази кариера трябва да покажете дали има подкрепа, дали я все още се гледа, защото на времето правихме много гледания на нея, беше много успешно и се надявам пак да бъде подаване към Владислав Методиев. Той отново се опита, но не успя. Трябва да върнем един гол в близките 8 минути до края на първото полувреме. Възможност за Исландия да стане 3 на 0. Какво спасяване там на Владислав Стоянов. Сигурсон отново най-класният играч за Исландия. Отново не играем добре в защита. Добрата намеса на Владислав Стоянов днес ни спасява от разгром. Какви са тези нескопосани действия от страна на нашите защитници? Резултата ще стане 3 на 0. Какъв разгром срещу България на Исландия? Не е определено, нашият отбор играе много, много зле. Ако срещу Еквадор играхме един страхотен матч, то днес играем един катастрофален матч. Бей, не се радвай, бе! Грозен, виж какви са грозни. Много сте грозни, бе, момчета. Гледай какъв пас, гледай, бате, какъв съм класен. За какво говорим, бе, човек? Аз съм, бате, класни играч. Какво се радваш, бе, Марселиньо? Чак пък, капитан Марселиньо. 3 на 1 падаме и се радваме. Ама нека още веднъж видиме как я четем играта. Гледай. Елиминирах двама с този пас. Обаче такива пасове по земя ние не правим, ние играем високо. Високо горе. Ако свалиме топката на земята, ще ги спукаме, ватко. Подаване от корнер, не лошо. Но победа за Исландия с 3 на 1. За съжаление загубихме тази среща. Нашите нещо не са много ядосани и разочаровани. Моята оценка ще бъде 4,5. Бе, не стига, че дадох асистенция, ще ми давате 4,5, глупаци. Какво разбирате вие от футбол? 3 асистенции имам от 4 мача. ЦСКА играе за купата днес срещу Каряна Ерден. В ЦСКА съм централен нападател, обаче ЦСКА не играе за мене. И не правиме абсолютно нищо, не играеме хубаво, не играеме никакъв футбол, не имаме никакви положения. Всеки е по-добър от нас. Общо взето, ЦСКА не играе добре. Добър вечер, приятели! Добре дошли в тази лятна вечер. Каряна Ерден и ЦСКА София. Това си е направо лятна вечер, нищо, че при нас е зима. Каряна Ерден излиза в мач за купата на своя стадион, препълнена трибуна, препълнени трибуни, виждате. ЦСКА, който е елитен отбор, идва тук като гост, за да покаже на какво е способен. Колко приказно звуча. И сега ще видите, че моят отбор не играе нищо. Аз нямам гол все още в българската лига. Имам един срещу ПСЖ, мисля, че беше, или срещу Брюш, не помна вече, поправете ме в коментарите. Ако вие помните този удар, обаче не е опасен. Възможно за Каряна Ерден, спасяване на босато. И тук нещата не изглеждат никак розови. Не ми я дигай, не ми я дигай, не ми я дигай, моля ти се, не ми дигай по висока топка. По земя, по земя, по земя, по земя, казвам. Хайде! Свалете топката, момчета. Дай! Дай!
О, не, той ще ми откърти крака. Гони го то. Абе, той даде фал за другите. Леле боже, не съм го барнал даже. Какво се случи? Абе, беги, той ми посегна, бе. Удар на Каряна, Ерден. Вече трети удар за Каряна. Нито един за ЦСКА. Я хванах. И подаването ми е добро. И това подаване е добро. Удара също. Спасяване на вратара на Каряна Ерден. За първи път. Хубава атака. Ето още веднъж. Добро разбирателство там. И ударът ми не беше лош. Давай. Добре, добре. Хайде, Владислав Методиев. Удар! Спасяване на вратаря. Е, тия комбинации, като се свали топката на земята, става футболно, става различно. И застрашителен удар. 32-а минута. Ето го моето центриране. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото, споделете го с приятели, абонирайте се и го коментирайте, без значение с какво. Просто да има един коментар, ако искате ме напсувайте, важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube! Ето статистиката от първото полувреме. 3 на 3 са ударите, но опасностите за моя отбор бяха пред мене. Нашите винаги обичат да копват топката, идиоти ли са, не знам, вероятно да. Добро подаване, браво! Давай пак! Давай пак! Не можахме, нищо, така се играе! Опасност пред нашата врата! Гол за Каряна Ерден! 62-а минута! И Русев бележи, може и да ни отстранят, ако така продължава, защото ние не играем добре. ЦСКА играе критично. Ето още веднъж ситуацията. Разкъсани на две като чели отбраната и ето го този безупречен удар. Никакъв шанс за босата. Хайде да направим една контра, момчета. Хайде да се събудим от зимния ни сън. Давай, сам си, вкарай, моля ти се, един на един. ЦСКА изравнява резултата в 74-та минута на срещата. Греъм Кери, който е капитан на нашия отбор, отбеляза най-накрая. Но трябват още голове. Мач за купата. Тук някой ще бъде отстранен. Най-накрая една нормална атака. Пасът беше на Тиаго Родригеш. Ето го и Греъм Кери. Браво на Греъм Кери. Добре, добре, давай! Сам си! Не бе! Давай! Хайде! Хайде, момчета! Ние можем! Подай ми я! Аз съм! Не съм аз! Леле, изоставах! Давай! Подай! Подавам! Хайде бе! Хайде, аз съм бе! Хайде бе! Не съм аз бе! О! Ей, не ми се пречка иде! Край на 90-те минути, един на един резултата до тука. Продължения. Истинска драма днес. Истинска драма се очертава. Деба, неговата мама. А мене ме смениха. Най-интересното ме смениха, бе, човек. Е, бати тапанарите, бе. Колко смени имаме право, бе. Аз си викам, сега ще си изиграем целия матч. Как ще ме смени това, бе? Е, сега ще ни вкара. Ще ме смея. Остим е до края да си изиграем матча, бе. Гледай сега, какво става, бе?
пана един за Каряна. Айде, иди ги обръщай са. Какъв е треньора ми? Скъпаняк, защото ме смени. Два на един за Каряна. Как ще ме смениш, бе, братле? Еби му, мамата. Е, баго от треньора смотан. Те ще ни бият. Ето го безупречното изпълнение от фаул. Никакви шансове за Босато. Осрахме се яко. Аре лимонади, аре лимонади, аре направете една свестна атака. Гледай ги бе, маткове. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Не съм вярвал, че това е, ще бъде моя отбор. Какви са те отигравания, бе? Какви сте вие, бе? Рахити ли сте, футболисти ли сте, бе? Какъв отбор сте вие, бе? Дървар до дървар, бе. Абе, никаква класа, бе. Къде я даде и ти, бе, Босато, бе? Ей, ние въобще искаме ли да биеме или не искаме да биеме? Не, можем. Няма класен отбор, ни. Освен Тиаго и Греъм Кери, аз не виждам класа. И разбира се, Владислав Методиев. И Босато. Всичко друго е пълнеш. Ако изравниме, ще отиеме сигурно на Дуспи, няма какво друго. Хайде! Гледай, как да стане, те са неориентирани, бе. Аз не имам дума. Победа за Каряна Ерден, ЦСКА изпада. Много срам и резил в този епизод, както на националния отбор, така и на ЦСКА, но това не са нереални неща, приятели. Това са неща, които се случват. Знаете ЦСКА как, колко игра в Европа, знаете Лудогорец колко игра в Европа, знаете Левски къде играе и колко играе на кое место, т.е. знаете националния отбор как играе. Така че, какво да коментираме? Ние сме си на това ниво, това си ни е абсолютно реална играта. Абсолютно реално си прави, показва всичко. Това е положението в българския футбол. Моята оценка ще бъде 6,5, което е една добра оценка. Лудогорец бие 4 на 0, Ботев Гълбаво отстранява ЦСКА 19-48. Нека видим останалите отбори. Локомотив София изпада. Миньор Перник, нашият Миньор Перник пада от Струмска Слава с 4 на 0. Левски продължава, бие Янтра Габрово. Рейтинг 7-6, 1 гол за ЦСКА, 9 матча, 5,2 оценка. Съжалявам, не е това, което трябва да бъде, но това е положението. Следващия матч ще бъде срещу Тотнам. Вие не забравяйте, лайк бутона, коментари и те така те. Това е от нас, приятели. За съжаление, не изиграхме най-добрите мачове, но предстоят мачове срещу Тотнам и Ботев. Чао, до нови срещи, беше ми приятно, мерси! Накрая, но не на последно място, да благодаря на моите трима членове, Ники Георгиев, Степсиус и Борис Федев. Продължаваме напред, момчета, ще цъкаме много, ще има яки епизоди, само дайте коментар, абонирайте се и коментирате. Благодаря и на всеки един от вас, който гледа тези клипове и коментира. Много е важно наистина. Хайде, пичове, това беше от мен.